Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Антон Генчев, търси малко повече информация, малко история за Марио Илиен. Марио Илиен е един от най-големите конструктори в модерния автомобилен спорт. Марио Илиен е швейцарец, който мисля, че в момента е на 71 или 72 години, роден е 49-та година. Е един от наистина най-талантливите създатели на двигатели в модерния автомобилен спорт. Мой личен спомен от Марио Илиен е доста отдавна, беше 94-та или 95-та година. Бяхме с моя покоен колега Ричард Гуев в един хотел в Германия за някои от състезанията и аз го видях в Уето, стоеше в един футьол, казах, това е Марио Илиен и си спомням, че така, да, окей, чудесно, и си спомням, че тогава седнах и говорих с него и начина, по който той първо прие така моето в някаква степен присъствие, беше много приятен, много позитивно отговаряше на въпросите ми, интересно стана. В разговора беше в много голяма степен предразположен за това да говори, а той тогава беше едно от най-големите имена в построяването на различен тип двигатели в автомобилните състезания, защото той работеше за Мерцедес, по-скоро Мерцедес бяха възложили на него и неговия екип да създава двигателите им за Формула 1, но и за състезанията в IndyCar с отбора на Пенски. Тогава те бяха особено популярни в история, в Европа, в така историята. Този период остана като един от най-интересните в състезанията отвъд Атлантически океан. Така че Марио беше много голямо име в тези години, но беше изключително отзивчив, много, много топъл в комуникацията си и си спомням, че след това през годините съм следил много внимателно и цялата му кариера. Иначе той, бидейки швейцарец, се пали по автомобилния спорт покрай сънародника си Джоши Сифърт някъде през 60-те години, след това завършва и започва работа в Косуърт. В Косуърт се среща с Пол Морган. Пол Морган е човека, с когото те заедно направиха Илмор. Илмор е онова предприятие, което всъщност създаваше двигателите и за Заубер в началото на присъствието изобщо на Мерцедес, което беше още концепция на Мерцедес. Двигателя 93-та година. В годините с прототипите също работеха с Заубер, с Петър Заубер и после вече в самото развитие на компанията им, на връзките им с Макларен от една страна, с Рон Денис, с Адриан Ньюи, бяха много интегрална, много важна част в цялостното представяне на Мерцедес, на Макларен Мерцедес в онези години. Така че огромна роля имаше за успехите, за популярността, ако щете дори на целия спорт Марио Илиен. В началото на века, мисля 2001 година, Пол Морган си отиде, почина и Марио Илиен остана самичък. Постепенно Мерцедес изкупиха компанията и всъщност предприятието в Бриксуар, което днес произвежда техните двигатели HPP или там цялата тази структура, е Илмор. Това е създаденото от него и от Пол Морган звено. Самия той се отдели през годините, сега мисля, че се занимава по-скоро с консултантска дейност и знаете, че Red Bull го бяха поканили да консултира Renault, да работи заедно с тях за подобряване на задвижващата им система, преди да се разделят и те да преминат към Honda. Заедно с това той работи и по доста други проекти, които са много интересни. Да, той работи в един тесен екип, работи с класически макет, нали, с един цилиндър, за да се изучават вътре горивните процеси, работи с АВЛ австрийците и заедно с това той има вече поглед към това каква да бъде Формула 1, какви да бъдат двигателите през 2025 година. Даже съвсем наскоро, мисля, публикувахме в списанието в края на миналата година точно неговия поглед, вижданията за това как трябва да се промени Формула 1 в бъдеще. Това бих могъл да кажа, ще си остане едно от най-големите имена в особеност троежа на двигатели в автомобилните състезания в края на 20 век и много приятен, много, много топъл, много така приятен за комуникация човек. Какво ще се случи от тук, дали пък отново няма да бъде ангажиран с някакъв проект, предстои да видим, знаете колко много различни
идеи се разглежда за това какви да бъдат моторите през 2025 година. Предлагаше и Абитебул и Жан Тот да се създаде цял един пул, в който да се разискват тези въпроси и той да бъде част от него. Но пък при всички случаи ще остане част от най-славната история на Мерцедес, по-скоро в с автомобилните състезания, защото да, те бяха отделни компании, но постепенно всичко се сля. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с ваши следващи въпроси.